Пътуването ни във времето за 3 март 1975 година ще ви поздравя с песен, която действително ми се е набила в главата като действителен спомен от това време. Защото я чух на една естрада, доколкото си спомням, в Борисовата градина, т.е. в парка на Свободата, днес известен като Борисовата градина. Много е подходяща именно за 3 март. Защото е българска, защото е любима. Моя българска песен и до ден днешен. Поздравявам ви с песента Арлекино. Арлекино на Емил Димитров. Честит 3 март 1975 година.